момента е лято и нека да му се насладим сред природата с бижута и аксесуари от Диджи. Лети към... И като имаме някакво свободно време, може да го пътим с любимите плетки. Ще се превърнем в нещо хубаво и красиво. Може да поседнем. Намира се комета на кометичка хора. Хайде да се насладим. Лятото. Може да следите моята страница в Диджи Петиво, както и в YouTube канала, в Instagram и в TikTok. Ще бъде вълшебен ден!